Здравейте хора, аз съм Илан Хакера и днес ще играем малко Dead Run, нали, CSGO Dead Run. Няма чуете никакъв звук, защото съм изключила, пък ако чуя, нали, ще го пусна, ще се чува много силно. И така, тук ще умря, защото съм много зле на Dead Run, нали, го казвайте. Чакайте само да видя дали има друг сервери, които съм играл Dead Run. Сърф беше, имах един път. Къде е сърфа, бе? Ето. Ще играем малко сърф, защото съм по-добър там. И малко... Чакайте. Нещо се обърках, така. И съм по-добър. Също хора, като съберем, пак казах, 40 абоната правя giveaway. Така, влизам тук веднага някакъв си. Опси, какво беше това, бе? Нещо не съм свикнал да играя. Не мога да мина това. Толкова съм зле. И това съжалявам, че гледате някакво наупче, къде ти играя, ама какво да се прави. Поне имам нещо, което мога да играя. Защото си гледах скиновете и си мисля, защо не запиша един клип. Така, много трудно се прави това, брат. Те хората го минат това без проблем. Чакайте. Как да го мина? Не е така. Нещо контролите си. Вижте хора, някак си на мен не ми е като на хората. Се иначе малко лаги. Това как го махна? Кажете. И също ако събере този клип 10 лайка, ви се увеличава в Clash Royale. Ви се увеличава процентите да ви се падне легендарка. Не, защо? Така. Не. Нупчето пак играе. Защо нупче? Защо нупче? Това беше добро. Горе-долу. Горе. Долу. Не, моля те, защо? Трябваше да се дигна. Дай. Yes, мина го. И това. И тук има някаква стена. Окей. Доста трябва да сме... Не! Да мога да прескоча стената. Много е трудно, хора. Че не. Знам, че съм си нуб, ама не хейтете, ако някой напише лош коментар, това е лошо и ви се намалява легендарката. Ти, че ако дислайквате също така става, дори повече. Повече ви се такова. Едно. Опси. Айде, бе, клавиатура мръсна, не мога да си я махне. Бе, нещо настройките на мен не са ми както трябва. Първо мишката трябва да ми е бавна, да, на мен ми е бавна. Няма стана. Трябва малко естинско про да си. Когато брат не съм играл толкова време и се научи съм много зле. Защо така? Видяхте ли колко бях? Това беше добро. Но това не. Трябва поне 800 да дигнем километра, но аз дигам само 600. И знам като върва надолу, че се увеличава. Не! Дяволете! Трябва в последния момент също на ръбчето да се прескочи. Аз не мога да прескоча ръбчето. Не бях толкова надолу. Съжалявам, че гледате пак на ръбчето.
Защо телефона му остана? Трябва малко свикна като поиграя. Също съм и малък ранг, тъй че аз ви казвам хора, че не съм играл от хиляди времето. Не съм свикнал. Някак си CSGO са направили като реалността, но според мен това е много тъпо. Точно като реалното. Yes! Не! Защо? Защо като се допреш до стената и умираш? Сега трябваше да се дигна нагоре. Това беше трябваше да направя. До път вървях с 500 тиче. И настана. Вижте хора колко съм зле. Не, так му го преминах. Почти. Са трябваше да се дигна нагоре, но... Фуда. Също, ако не знаете някакви добри настройки, нали, някак си преценете вие дали са ми добри настройките, нали, добри ли се върви, ако не нещо, кажете да го променя, защото аз нищо не знам на CSGO, тъй че... Стига, брат. Стигате. Хайде, знам, че можеш. Знам, че можеш. Само аз това не съм го минал, хора. Само това, аз не съм го минал. Добре, има и още един човек. Но тази стена е 5 метра. Аз мога да направя, че стената е 5 метра. Не, пуш, брат, пуш. Да, и първия стигнал е тос. Не съм добър, тъй че да направим някакъв тролс. Да, някой от... Да, също може да изиграм от новите неща. Чакай, това да не е компетитив. Ще изиграм един детран, защото аз винаги ставам по-добър на детрана. Затова правим един детран. Сега 5 часа ще зарежда. Сток пистолет. Също виждате ми и скиновете и тези кейшчета. Те повече не дава ключове, трябва да си купиш ключовете, за да можеш да отваряш. Така, това ще зарежда малко, затова не знам. Ако добавим 2 терористи. Така. Да, гранати не може. Мали холя, от кога не съм играл. Прибях толкова хайпнат. Толкова време за кори, хора. Толкова време за коли, толкова съм зле. Значи, толкова съм сол, затова ще коля.
Хаджо, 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 хаджо. Хаджо, хаджо, хаджо. Не. То го заколиха май. Ехе. Чакай, ще пазя тук. Стига, бро. Те са много добри. Сега съм просто едно нубче, което си чекали тук. Така. Прави. Стига. Маре, колко съм взе, не мога да убия толкова. GG, my friends. О, 2 кила! Това не е зле. Нема, никак си не е зле. Дали ще направим трейка? Не, взеха ни го. Така, това беше САВП, а не това му ударя за гръб. Тук в гръб, баба ми може в гръб. Кофичка. Чакай, май някой. Мали. Чакай, сега ще дойде, бе. Толкова бързо сега ще заколят бързо. И добре, че бях аз да заколя трупа. Айо, ми бе пиле. Така, като сред малко лаги, всъщност доста лаги. Това защото е силна играта, или... Не знам какво. Оху, АВП. О, май бе! О, ес. Правил съм доста килове. А колко за да бъда в класацията? Така, сега ще колим ги. И сега ги изколихме. Не, сме изколили. Да. Те го направиха на нещо. Трябва да викам хора. Чакайте само да видя дали всичко е наред в OBS-а. Да, всичко си е наред. Почнал съм. Така, давайте, зареждай черен екран. Знаете, когато започнете и нали сте се махнали и след това пак започва черен екран. Така, този маняк сега ще ме изпълчи. Не бе, наби ми кофичка. Ех, малко. Това не ме заколи, омага. Сте вие, бе. Така сега ще чекали. О, мали. Адир, ще я да го заколя за малко. О, кофичка. О, ти кой ще убия с ножа? Така, да се чувам силно и ясно, защото някой път не се чувам много ясно. Опси. Това. Ооо, бебе. За малко и то за мен. Не, двама. Не трябваше да убия другия. По картата трябваше да има някой тук. Със сигурност не са тук. Знаете ли къде се криете най-добре? Ей, тук с АВП-то също не е зле. Али, каква кръв.
Мали, то не го видях. Не. Ела ми. Такова е. Мишко. Така уби го. То само влезна и го уби. Това се нарича про. Ай, стига, те само се в пецата там са се служили. И ни правят на омлет. Убихме един с нож. Не, това па не уби. Сега ще ги пречекаме. Айде, бе. Опс, не това не си ти. Но що аз го убих? Не! Много дойдохте. Ека няма го убия. Ето, с помпа дори ме уби. То е много силно. Като не е направил толкова много килове. Да, не е убил толкова. Да, и го е. Мали кахлаги, мали. Не. Те само тук чакат. Аз знам къде е вече. С всички. Набуто са почти всички. Някой тук на центъра. То си стреляш кокошка, май. И аз го убих. И да не е цели кокошката. Заедно. Вали, всички са на бъто. Не са идват и камато. То ми наби кофа. Чак, ей, тук ми наби кофа. Ех, майко. Ето па, кладмина такова. Ей, бихме колко малко XP. Давайте, зареждай. Бая неща взехте тук. Също ми се падна някакъв смутън. Също хора, кажете как да си взимам нещата от Дрейкмуна. Ще изиграем още една игричка и това мисля да отклипа. Като изиграем още една игричка. Така, тук разбира се ми, че сме такива. Дайте да пробваме малко с АВП. Не, че съм много добър, просто искам да пробвам. Издигал не съм добър. Така, малко да застрелям. Тук две кокошки имахме. Тя едното за избягала. Няма избягаше. О, сега ще го... Какво му набих. Този ме фокусира. Така, знам, че сега има един тук. Не, как му до него беше, точно съм го застрелил, ето виждате. Точно до него.
Мали. Как точно го заколя? Мали. То го застреля в кръка. Майко, тук ми го взе. Ей, гледай го, това само се фокусирва. Където ми само киловете хора. И го видях, че минава. Ето виждате колко съм зле сдигал. Оф, май, добре, че беше този. Ох, мали, накара да го знаех. Ух. Как? What? Брат, то само ми ги взима. Ей, аз се махай, бе, курво. Трябва там се ще дойде. Опс, много съм зле. Хора, знам, че съм зле, просто не хайцете. Не. Тук сега ще ги причакам. Не можах да си извада ножа. Това му направих кофичка. Като се приближат до мене, не мога ги убием. Но мога надалече ги убием. Така, там... Значи няма да дойде. Тук. Их, мали, то много бързо. Пичове, трябва да се уча с снайпер, защото съм много добър снайпер. О, този го застреляха там горе. Си вада тук дигалчето. И някой ме застрелва от там. То Ахмед, кога ти там? Сам къде ти, аз го гърмнах. Тича. Мали, то го къцнах. Панда. Мали. Не, тук иска да го къцна. Мали. То Ахмед е много добър. Чакай. Тънк. През стената го убих. Не мога го убия това. Убиха го. Знам, че има един горе. И там горе има някой. Така, може да се катерише.
И... Набих му кофичка, докато не ме убиха. То трябва да чакам. И Бъни има 94. Така, дайте колим, още трябва да колим. Не може! Амо, много съм зле, много съм зле. Уху! Малко го насрах този. Много съм зле хората, тъй че... 112. Мали, не мога. Убих го този. Той беше същия, но като мене. С това съм го убил или съм имал късмета. Да, тук това Ахмед винаги си чекаля и тук. С това ще му изигра лоша шега. Като му набил тук една кофичка. Но не знам как ще му наби, като е много добър. И още една минута. Уху, добре, че. Са го правя този. Да, не трябва да стоиш на едно място. Защото ако стоиш, ще те убият много лесно. Убийте го, бе! Не бе! Парче. Нуп. Къде няма го убил, бе? То дигало направо на срах патроните. Ето виждате колко съм зле на CSGO. Уху, то направи як. Ето, Ками го взе, бе. Това толкова е добър. Поне един дършно. Тъпата момичка се завря някъде. Затова не може да го убия. Не, по-скоро кабела се закъса. Хайде, бе. Заколи ли го? Още един път му трябваше. Не, дори не съм го и докоснал. Омага. Това си направи бая 4 точки. Ей така, 4 точки. И това мисля да е хора от този клип. И чао. Не забравяйте да харесате клипа и да се събкребните за мен. Така помагате. И чао.